Балташ ще реши кой ще бъде президент на Северна Македония. Резултатите ще проследим, разбира се, на финалната права. А отделно от това трябва да кажем, че всъщност сериозната преднина е за кандидата на ВМРО ДПМНЕ Горана Силяновска. За нея са гласували близо 40% от избирателите, двойно по-малко за досегашния държавен глава Стево Пендаровски. И още балташът ще бъде на 8 май, когато са изборите и за парламента. Доскорошният премиер от Социал-демократическия съюз на Македония Димитър Ковачевски обяви, че това е тежък удар за европейската перспектива на Македония. Той подаде оставка в края на януари, а в момента страната се управлява от техническо правителство, чиято цел е да подготви изборите за президент и за парламент. Да видим обобщението по темата и влизаме в анализ тук в студиото. Горда съм на мнозина. Най-първо, горда съм на граѓаните. Не само на оние кои гласа за мене, туку и на останатите. Особено съм горда на членовите на ВМРО ДПМНЕ заради поддршката. Веројатно разликата ќе биде некаде околу 130 000 гласови, може би нешто повеќе. Очекувавме помалку, меѓутоа од утре нов ден, се разбира дека веќе од утре почнуваме со средби со граѓани кои ги практикувавме и досега. И така, започваме темата тук в студиото. Посрещам наживо в нашето студио моите гости, журналистът от БГНС Петър Колев и Спас Ташев, доцент Спас Ташев от Института за изследване на човека и населението към БАН. Здравейте, господин Колев, радвам се да ви видя. Здравейте, доцент Ташев. Здравейте. Заповядайте, заемете местата си и директно да започнем с първия въпрос. Всъщност, изненадващи ли са тези резултати на първия тур? И ще стигнем до, разбира се, риториката по отношение на нашата страна в Северна Македония в разгара на предизборната кампания и така тая междинна, този междинен интервал между първи и втори тур. Всички социологически проучвания и анализатори сочиха, че Гордана Силяновска ще поведе в първия тур. Може би изненадващото два са моментите. Не изненада, разликата е доста голяма, почти 2:1 като гласове. Което и най-така песимистично настроените към политиките на досегашния президент на Македония Стево Пендаровски не мислиха, че ще стигне. И втората изненада е това, че като че ли въпреки обединението на албанската опозиция, все още партията на Али Ахмети ДСИ е абсолютен хегемон в албанския сектор, защото и там разликата е доста съществена помежду единия и втория албански кандидат за президент, около 6-7%, което е доста сериозно и като цифра на гласове, което дава една заявка за това какво евентуално би се случило на предстоящите парламентарни избори и, разбира се, втория тур на президентски избори. Кой знае какви особени изненади като цяло не могат да се очакват, изключение на това, че за пореден път ще се докаже правилото, че албанският електорат решава кой ще бъде президент на Северна Македония. Доцент Ташев? Ами само да добавя, че всъщност сбора на резултатите за Пендаровски и за Бояр Османи, които бяха на практика представители на партиите, които формираха коалицията управляващата, на практика се доближава до резултата на Гордана Селяновска. Тоест, какво казвате, на втори тур нещата могат да изглеждат по коренно различно? Смятам, че има потенциал да изглеждат по различен начин. Дали ще се развие този процес, зависи от това как формациите ще успеят да мобилизират своите електорати. Но ми прави впечатление, че според данните, албанското население има доста ниска избирателна активност. При 48,5% обща изборна активност, активността на албанското население е към 30%, т.е. те постигнаха този резултат без да се мобилизират, което е логично, тъй като си много наясно, че техният кандидат няма шанс да стане президент, но сега, когато вече става въпрос за парламентарни избори, т.е. всеки глас ще бъде важен, смятам, че тогава ще станем свидетели на една електорална мобилизация, което пък може да доведе и до промяна на балотажа и за президентските избори. Очаквате ли промяна в външната политика на Северна Македония или по-скоро сте скептици? Първо, в аргумент на това, за което говорихте, евентуална промяна, да. А втория да стане първи, в историята на Македония на няколко пъти се е случвало това. Борис Трайковски загуби първия тур и спечели на втория тур с пълна мобилизация на албанците.
Тоест не го изключвате като сценарий? Тоест възможността е на лице. Имайки предвид, че капацитета на Гордана Силяновска и партията, която я подкрепя за разширяване на периферия, е изключително малка. Албанските политически фактори категорично заявиха, че няма да подкрепят нито правителство, нито кандидат за президент, който спъва европейската интеграция на Македония, визирайки точно политиката на ВМРО ДПМНЕ и Гордана Силяновска. Но дали би се случило някаква промяна във външната политика, това е въпрос, който много трудно някой може в този момент да предвиди, но със сигурност, без значение на това как ще приключат тези президентски и парламентарни избори, ако се стигне евентуално до сформиране на правителство, защото аз съм скептичен, че Македония ще успее да намери консенсус и да направи правителство веднага след изборите, а може би ще мине по българския сценарий през няколко такива изборни цикли, едва ли би могло да се очаква голяма промяна в поведението, защото предизборната кампания доказа две съществено важни неща. Кажете ми. Това, че някой в българското общество се опитваше да заблуждава, че има един и друг тип македонски политици, стана ясно, че няма такова нещо, а че тази антибългарска хистерия е държавна политика, която е подкрепена от всички политически играчи, с изключение на албанския сектор. Разбира се, те не влизат в този безпредметен разговор от една страна. И второ, показва, че тази политическа кампания е скопена от всякакъв тип на политически идеи. Никой не говореше за визията на Македония, за икономика, за перспективи, за каквото и да било, а цялата кампания беше посветена на това да се атакува вписването на българите в Конституцията, да се атакува френското предложение, да се атакува споразумението с Гърция и така нататък и така нататък. Тоест, тези две съществено важни неща, които са в основата това дали Македония ще има някакъв напредък в бъдеще или ще остане изолирана, като акценти на една предизборна кампания дават заявка, че без значение кой да каквото да направи, Македония ще продължава да върви по този път на антибългаризма, който, за съжаление, ще я доведе до пълна политическа изолация. Доцент Ташев, допълнете, разбира се, но аз се хващам за думите на господин Колев за тази антибългарска хистерия, както я нарича той. В какъв смисъл и контекст се позиционира отново нашата държава във вътрешно-политически план на Северна Македония? Ами първо, по отношение на въобще идеята за промяна, за да има промяна, трябва да има различни мнения. Ние имахме 7 кандидата за президент, 2 албанци и 5 от така нареченият македонски политически сектор. От 5 македонски кандидати за президент на практика нямаше различия за бъдещето на Македония. Различията бяха в това кой да бъде малко по-мек в своите антибългарски изказвания. Тоест, ако търсим по-добрият модел, той би бил да търсим по-малкото зло, което не е решение. И когато говорим вече за зло, тъй като очевидно тата границата има зло, което набира скорост, въпросът, който задавате за българският отговор въобще за това какво става в България като адекватност, наистина е много тревожен. Аз лично съм притеснен от това, че в този период на безвремие, на смяна на власти, на сглобки, на какво ли не, темата Македония изведнъж изчезна. Но ако нашите дипломати, ако нашите политици не отстояват темата Македония, няма как да очакваме да обърнем процесите, които така много не се иска да се случат. Дори по-скоро, ако към настоящият момент говорим за някаква перспектива за българската идея, то по-скоро тя е гарантирана през предложението на френското председателство, а не толкова през наша една проактивна политика. За да променим това, ние тази пасивна политика наистина трябва да я направим проактивна. Нещо, което към момента поне не го виждам. Ето и ние навлизаме в предизборен етап. Сред основните сили, които се очакват да влязат в Народното събрание, бъдещото Народно събрание, аз не съм чул изказване на кандидат за народен представител, на водещ политик, който да анализира тези процеси и да предлага българско решение. Тя тази тема все едно не съществува към днешна дата в политическата ни действителност. Ако трябва да бъда честна. Скоро не са говорили политиците за Северна Македония, отношенията с България и тази антибългарска риторика. От една страна това България и македонските българи да не участват в тази ваханалия от агресия в Македония, може би да не е лошо решение. Но в последните години
Това защото не трябва да се дава аргумент на тези, които си оправдават агресивното поведение с някой друг, а не със себе си. В това точно визирам, че не е грешка. Но от друга страна, последните няколко години ние виждаме перманентна маргинализация на Министерство на външните работи и професионалната българска дипломация. А преди няколко дни даже не знаехме кой ни е външен министър. В тези времена, в които имаме такива конфликти, какъвто е в Украина и онова, което се случва в Газа, и разбира се онова, което ни се случва пред носа, това е българският двор, наречен Западни Балкани, да нямаш ясна визия, стратегия и външният ти министър да не е достъпен на телефона, е нещо, което ми се вижда прекалено експериментално от гледна точка на държавническо поведение. Може би нашите политици и държавници трябва да бъдат помолени да спрат да си правят политическите закачки, тук говоря вече и на институционално ниво, когато става въпрос за външната политика и българската професионална дипломация. Защото ако ние не оставим професионалистите да си свършат своята работа и пускаме разни парашутисти от ляво и от дясно, които да се занимават с външната политика, не съм много сигурен дали ще успеем да... Защо го казвам това? Защото ние имаме преки национални интереси в няколко неврологични точки на геополитическата карта. Кажете ми само сега в тази настояща ситуация, господин Главчев, който няма план Б и се самопредложи да заеме поста и външен министър, освен служебен премиер. Имаме подписан указ, това вече е факт. Има ли капацитета да води такава външна политика? Тази позиция на президента ме остави леко очуден, защото беше предложен един човек, който има и дипломатически опит и кариера. Говорите за Даниел Митов, предполагам. Да. Аз не мога да разбера защо ние като общество трудно можем да се обединим около професионалистите, а много лесно ги отстрелваме заради някакъв тип на политическа принадлежност. Аз съм съгласен, че той е политическо лице и тук няма никакъв спор. Но в това време да оставиш външно министерство заради своя... фетиш да можеш да направляваш външната политика, ми се вижда несериозно. Защо го казвам това? Защото там, където в момента има война, живеят над 300 000 българи, наши сънародници. Това е Украина. Като че ли в този дебат за Украина и войната в Украина някак си ми липсва прекия национален интерес на българската държава. Това е живота и здравето на сънародниците ни в Украина. Това е приоритет номер едно на българската външна политика. От друга страна, когато става въпрос за Македония и Сърбия, приоритет номер едно на българската външна политика трябва да бъде достоинството, здравето и сигурността на българите, които живеят в Сърбия и в Република Северна Македония. Да разбирам, че не сте особен оптимист за това какво ще свърши господин Главчев. Политическите закачки. Аз не съм нито оптимист, нито песимист. Аз разчитам на професионалния състав на външно министерство, които за съжаление последните години като че ли някой им спъва възможността да работят. Разбрах тезата ви. Доцент Ташев, има ли капацитет? Аз въздъхнах, защото първо нямам представа дали има капацитет. Още повече пред него има много малък времеви срок, за да... това не е сигурно, доцент Ташев. Като ги гледам политиците и като ги слушам вече. Въздъхнах, защото познавам много добри специалисти във външното министерство. Ще подкрепя тезата на Петър Колев. Съжаление, не е някой да ги спъва. На тях им се упражнява натиск те да не проявят своите професионални качества в защита на българският национален интерес. Познавам такива случаи, изненадан съм, че ги има. От тази гледна точка, според мен, наистина беше по-правилният избор да се предложи от страна на Главчев един дипломат-професионалист, който да отстоява българските национални интереси. Сега да навлизам в темата дали е било правилно политически лидер да става външен министър, наистина служебното правителство трябва да бъде аполитично. От тази гледна точка просто е необходимо да се спъхне това политическо напрежение, което съществува в страната. Така че в момента поне професионалистите наистина са лишени от правото да упражняват своите идеи. А между другото, България се нуждае от някаква стратегия по македонският въпрос. За нас големият проблем е, че ние нямаме стратегия. Ние сме като едни пожарникари, които гасят пожарите, пробойните, но не вървим напред. Усмихвам се, защото обикновено имаме стратегии за всичко и те стоят на хартия, но вижте тук ме изненадва, че нямаме много такава гръмки, но нямат никакво реално съдържание и приложение, а тук и тази гръмка стратегия без съдържание я няма. Господа, кажете ми извън политическия анализ, който правим
своеобразно и вътрешен и външен по отношение на Северна Македония. Продължава ли напрежението за нашите сънародници, за хората, които се самоопределят като българи, но живеят в Северна Македония, от гледна точка на насилие, създаване на проблеми, някакъв своеобразен натиск, който се упражнява върху тях? Гледайки риториката в предизборната кампания, ясно е, че ако не физическо, това със сигурност е брутален език на омразата, защото такава риторика в една предизборна кампания до какъв резултат ще доведе? До това едно детенце в училище да го е срам да каже, че е българче. И ако това е европейското поведение на Северна Македония, аз смятам, че тази страна още дълго време трябва да остане от другата страна на цивилизования свят. От друга страна няма как да пропуснем да отбележим това, че македонските българи, заради това, че не се промени конституцията и не бяха легално признати, те прецениха да не участват в този политически процес. Смятам, че тази позиция е правилна. Даже и това, че България на няколко пъти, въпреки сериозните поводи, в които имаше възможност да реагира категорично, не го направи, също за мен беше един добър ход, защото това щеше да доналее енергия в другата страна. Но какво трябва ние да направим всъщност? Македонските българи и организациите им, заедно с българската държава, имат дълг към нашите европейски и евроатлантически партньори. Тук визирам Съединените щати, Германия, Франция и така нататък, които не са длъжни да се занимават с нашите проблеми и от сутрин до вечер да следят какво става по този въпрос, а ние трябва да ги информираме с ясната визия и цел да потърсиме подкрепа за решаване на този въпрос. Така или иначе европейското предложение или така нареченото френско предложение е факт и в него са изброени много неща, включително езикът на омразата. Аз очаквам, че България трябва да бъде подкрепена консенсуално по този въпрос от Европейския съюз и от нашите евроатлантически партньори, да започне една, след приключване на изборите в Македония, да започне един много сериозен дипломатически натиск. Този път натиска трябва да бъде към Скопие, защото там трябва да се случи промяната. Добре, финални думи от вас, доцент Ташев, по въпроса. По отношение на вашия въпрос за физическото насилие, само преди 3 седмици имаше случай на пребит гражданин на Охрид с българско самосъзнание от страна на униформени полицаи. Не съм чул България да има реакция по този инцидент, който показва каква е нашата пасивност. В целият този дебат трябва да кажем, че Скопие се опита да представи на тази кампания спора като някакъв двустранен спор с България, което не е вярно. България не е поискала вписване на частта от българският народ в Конституцията на Северна Македония, а самите македонски българи, граждани на Северна Македония, поискаха това нещо да бъде направено, тъй като всички останали общности са вписани в Конституцията, т.е. ние имаме очевиден случай на дискриминация на граждани на Северна Македония, така че това е един вътрешно политически проблем за Скопие, който България го анализира, подкрепи, а след като Европейският съюз разбра ситуацията, цяла Европа застана зад исканията на македонските българи. Въпросът е това заставане да не бъде еднократно, а наистина да бъде една последователност от действия и най-накрая ние да постигнем някакъв успех по отношение правата на човека на тези лица, които са дискриминирани. Благодаря ви, господа, за този разговор, за този анализ. Темата има абсолютно продължение. До никъде не сме я докарали сякаш в тази външно-политическа комуникация. Има доста неща, които да се решават. Има доста хора, които да бъдат защитени, наши сънародници в Северна Македония. И да, дипломатическия натиск, дали ще го видим или не, те първа ще проследим. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Сега се приземяваме на българския политически